Мълния уби трима души в центъра на София. Инцидентът е станал малко след 18 часа в градинката Свети Никола на улица Пиротска и улица Опълченска, когато над столицата се разрази силна буря. Към мястото са изпратени линейки, които са пристигнали 9 минути след сигнала. По първоначална информация има трима загинали. Четвъртият пострадал е ударан от Пирогов. Според БНР има и ударен от мълния човек в района на Западен парк. Според Нова телевизия, само за половин час на територията на София са паднали 800 мълнии.